Събуждаш се една сутрин и осъзнаваш, че нямаш никаква представа какво да правиш със живота си. Добре де, не със живота си, но поне с деня си не знаеш какво да правиш. И това е защото нямате, скъпи приятели, какво нямате? Нямате to-do list. Здравейте, моите приятелите! Аз съм Христо, вашият любим приятел от YouTube, фриленсър от няколко години, примерно една и половина, бивш маркетинг специалист и така нататък, няма значение, правя видеомаркетинг и прочее. И днес ще ви говоря за to-do list, наистина един навик, който е много съществено важен за това, ако искаме да свършим някаква работа. Защото, ако искаме да свършим нещо, трябва да знаем какво ще вършим днес и по принцип. Знам, че звучи супер тъпо, обаче както всяко друго нещо и to-do листовете дори си имат пенизи и затова нека днеска да ви споделя моите, ако ви е интересно останете до край и ще разберете как аз използвам to-do листа, какви методи прилагам, как си го създавам, за да ми върши работа и да съм продуктивен. Осъзнах колко мощен инструмент е to-do листа преди около 7 години, когато получих малко повече свобода в работата си и можех сам да си определям някои задачи и да решавам кога какво да правя. Преди въобще да стигнем до самото написване на to-do листа, е много важно кога въобще ще седнем да го пишем. Колкото повече работа имаме, колко по-заети ставаме, колкото по-готини, големи, порастваме и сме супер бизи, забравяме, се забавляваме, ставаме, толкова повече неща ни дърпат. Разбира се, тук стигнем до приоритизиране след малко, защото е много важно, но много добър подход, който съм видял за себе си е да си правим to-do листа за деня на предния ден, в края на предния ден или вечерта. Това супер много ни улеснява следващата сутрин. Вече ставаме и to-do листа ни е готов. Разбира се, ние можем да го хвърлим едно око и да решим какво ще променим. И 100%, али не 100, ама 80% от случаите ще променим нещо. Но така си улесняваме сутринта със сигурност и взимаме малко по малко решения сутрин, докато още не знаем къде сме. При самото създаване на to-do листа е много важно. Тук е най-ключовото нещо за един to-do лист, за да работи, за да сме продуктивни. Много пъти ми се е случвало да искам да свърша много неща, да имам много работа или пък просто да искам да направя много работи и да седна да направя един километричен списък с задачи за днеска. Но това не е възможно да се свърши. Затова е много важно to-do листът ни да е максимално концентриран към важните неща. Как да разберем кои са важните неща? Сега ще ви кажа два подхода. Първият. Представете си един буркан. Искате да напълните буркана с камъчета, големи камъни и пясък. Ако сложите малките камъчета и пясъка първо вътре, няма да има място за големите камъни. Но ако сложите големите камъни първо вътре и после малките и накрая сипете песъчинките, те ще се подредят около големите камъни и ще намерят своето място сами. Така и с списъка с задачи. Почваме с големите неща и накрая оставаме място за малките, защото ако почнем с малките, те ще ни съдат времето и накрая ще сме недоволни. Още един много як подход за приоритизиране на задачи ще ви споделя, който ползвам от 5-6 години поне редовно и работи много добре за мен. Знам го естествено, от кого според вас го знам. От кого? Напиши го в коментар, брат. Знам, че знаеш какво ще кажа. Да, от Тим Ферис. Да, добре, окей. Когато си напишете списъка с задачи за деня, те стават много. Вие сте... Не си заед човек, разбираш ли? Ти си голям газар, ти въртиш делавери, брат. Ти имаш много задачи за днес. Много сделки реши, ти са еврофондове, ти са заведения, наргилета, работи, човек. Това са сериозни неща. Затова сега да ми пишем списъка с задачи и си задаваме един много важен въпрос. Кое от тия неща, ако го свърша днес, то ще неутрализира нуждата да върша част от другите задачи за деня? Всичките или поне част от тях. Кои са тия неща? Едно ли е повече? Това най-вероятно е най-важната ви задача за деня. И това най-вероятно е най-големия камък за деня. Общото нещата съвпадат. Така че, може би е най-добре да започнем от нея. Може би. След като си определим големите камъни и преди да почнем да работим по нещата, защото трябва да работим, е да си помислим колко време би ни отнело всяка от тия задачи.
някои работодатели така искат естимейт, особено девелопери и така нататък, за да изцедат времето или да им платят, нали, както и да е. Но много често се случва така, особено в креативните неща, особено в креативните, че прогнозата, която се дава за една задача, обикновено всъщност да я изпълниш, ще отнема два пъти по толкова. Така че имайте го това предвид. Но след като си определим, следва креативен блок да си направим. Много често, ако искаме да свършим тази работа, голямото парче, големия камък, ние всъщност трябва да се блокираме, да си спрем интернета, ако не ни е нужен за работа, или да се изключим поне нотификации, или да си спрем социал медията за малко. Разбира се, това е един идеален вариант на работа и не винаги става така. Много често, първото нещо за деня, колкото и да ни е едно от най-важните, ние не сме готови да го свършим, не винаги наистина сме в това настроение или пък има нещо друго много по-спешно, което ще излезе. Затова пък е много важно да се шатофнем, ако искаме да свършим важна работа, за да не ни идват спешните неща, там имейли, някой я е брат, че ми прати тази картинка, ресайзната, колко пъти я тамоля и така нататък. Така, това са за мен трите най-важни неща, когато си правим to-do list. Това са принципите. Освен принципи, имаме и инструменти, разбира се. Имам точно два начина за правя to-do list. Единия е да пиша на хартия. Много ми харесва, както знаете, хипстер по душа съм. Как може да не знаете, де да знам. И обичам да пиша. Като пиша на хартия, много държа да е бял, чисто бял лист. Да няма никакви редове на него. Обичам свободата и да пиша на този лист. Но с листа има един проблем, че после не го отварям или не си носа тефтера навсякъде. Затова последните години всъщност почти не си правя to-do list на лист. To-do list на лист, брат. Аз си го правя в Evernote или в Notes на телефона, но както цяло в приложение на телефона, аз ползвам Evernote. Защото ми е синхронизирано с телефона и с лаптопа и където и да съм, аз имам моят to-do list. И не само to-do list, всичките бележки аз, ако не си записвам, забравям и понякога при да се легна, ако не си запиша нещо, то ми чувърка главата и искам да го изкарам на свобода, като приема някоя идея за видео, като това, например. Така че Evernote ми е любимото място, което да си правя to-do list. Там си правя, как го правя, направил съм си един ноутбук, който се казва to-do list и после си правя бележка за всеки месец и във всеки месец си разграфявам с линейки дните и там си правя за всеки ден to-do list. Понякога над най-отгорната част на бележката си оставям за неща, които са неща, които по-дългосрочно искам да правя, които са идеи да направя, но още не са ми озрели, или неща, които влача отпреди, се ги записвам отгоре. И като казах, влача отпреди. Неща, за които да внимаваме в нашия to-do list. Освен да слагаме супер много работи, да приоритизираме, със сигурност в нашия to-do list, колкото и да сме перфектни, ще почнем да има неща, които не ги изпълняваме. Това е нормално. Но тези неща, някои от тях, ще почнем да ги влачим с дни, с седмици, с месеци. Тогава е много, много добър инструмент, като си имаме такъв to-do list и си гледаме какво сме си влачили. Да седнем и да си направим една такава, нали, равносметка, reflection. Какво е това нещо, което аз толкова много време не искам да го свърша и само го отлагам? Защо не искам да го направя? Защо? Защото е за някой клиент, който не ми плаща достатъчно, защото е някой проект, който всъщност не ма кеф толкова да правя, защото съм обещал услуга на приятел, пък не ми занимава с това, или защото е нещо, което искам, обаче ме е страх да го направя. Това са много интересни въпроси, много важни и много ни помагат. Поне на мен много ми помагат. И за финал, моите приятели, искам да ви споделя, че най-големият бенефит на това да имаш to-do list, освен че си продуктивен и свършиш задачките, е, че to-do list-а, това да изпълняваме задачки за деня, ни помага да се чувстваме добре. Защото както започнах в началото с видеото, с това, че ставаш и не знаеш какво да правиш. Това всъщност е нещо, което много според някакви учени ни докарва депресия и anxiety, което са настинките на модерното общество. Ако нищо няма, което да очакваме, ако не знаем какво да правим и се появи страха от неизвестното, това опасно нещо, тогава ние се чувстваме зле, ставаме тъпо, сдухваме се, не знаем какво да правим. Затова да правим неща ни помага да се чувстваме добре. Да сме заети и да сме фокусирани на нещо, това ни помага да се чувстваме добре. И накрая, като го свършим, се чувстваме удовлетворени, чувстваме се полезни.
Това са човешки неща и помага. Дори както един психолог веднъж ми каза, и не само на мен беше група, даде такъв съвет на лекцията си е: станах сутринта, измих се зъбите, оправих се леглото, устроих се дрехи. Сигурно го знаете това, се оправих се леглото, има цяла книга и така нататък, мисля, че съм говорил и преди за това. Така че това със сигурност е най-най-полезното нещо да имаме to-do list, освен че свършим работа. И съм напълно сериозен с това, че това е първия и най-важен навик, фундаментален, ако искаме да сме продуктивни. Въпреки че да сме продуктивни, не винаги е най-важното нещо. Особено като сме млади. Моите приятели, това беше. Надявам се да са ви били полезни тези няколко съвета, които ви споделих за продуктивност и to-do list. Елате, ако искате да ме последвате в Instagram, там правим много интересни чаленджи и анкети за това какво обичате да закусвате с кафето си. За сега кюфтетата са любими, любими на всички мои приятели в Instagram. Елате и вие там, ако ви е кеф. Благодаря ви много, че оставате, все още сте тук, защото знаете, че видеото свършва. Сега нещо много важно. YouTube алгоритъма много обича, като цъкате лайкчета и пишете коментар. Но знам, че коментар е да не ви се пише един лайк, ако цъкнете, това ще помогне това видео да стигне до други мои приятели като вас. И да сме си моите приятели, всички в YouTube. Anyway, ако искате, цъкате. Ако не, цъкате два пъти, както каза Джералд Андан и там как се каже. И много жестове. И чао! Чао, бе! Се видим скоро пак! Айде! Това ми го подари Роби Николов за рождения ден. Роби, мерси много, брат. Ще ми стои сега тук. Видя ли? Знам, че си го видял, братле. 2 часа чаках съседа да спре да чука отгоре в 8 вечерта, за да мога да запиша това видео. И се наядох с паста и сега имам въглехидратен такова, как се казва, енергия.